всяка общинска организация на БСП ще решава по места с кого ще си партнира, какви коалиции ще прави или ще заложи на чисто партийна кандидатура за предстоящите местни избори. Лидерът на социалистите Корнелия Нинова заяви, че са водени разговори в Кюстендил за кандидатурата за кмета на общината, но не посочи конкретни имена. Принципното ни решение и на Националния съвет на ръководството е всяка общинска организация да решава по места с кого ще си партнира, какви коалиции ще прави, дали инициативен комитет, дали чисто партийна кандидатура, дали сме свобода на нашите структури и ръководство по места да го решават този въпрос. Днес, разбира се, разговаряхме за Кюстендил, има различни варианти и опции. Извинете, няма да ви ги споделя, докато общинската организация не се събере и не го реши окончателно. Би било некоректно и към тях, а и неправилно. По думите на Калоян Паргов, Кюстендилска област винаги е била една от водещите за БСП в изборен план. Той посочи, че целта на левицата е по-голямо присъствие в местната власт след изборите през месец октомври. И амбицията, която с колегите председатели беше да се върнем на това ниво, което означава много сериозен подход при подбора на кандидатурите и увеличаване значително на присъствието в местната ни власт в всички тези общини, които са на територията на региона. Мисля, че това е най-важното като извод от днес, което си говорихме с колегите. А пък кандидатурите ще ги кажат самите структури, като им дойде времето към септември месец. Относно отстраняването на Валери Жаблянов от изпълнителното бюро на БСП, Корнелия Нинова посочи, че той остава депутат от района. Решението касае партийната структура, но не засяга правомощите му като депутат, каза лидерът на партията. Бъдете спокойни, господин Жаблянов си остава депутат от района, вярвам, ще защитава интересите на жителите на района достойно в парламента. Решението касае политическото, партийното структура, изпълнително бюро. Това е партийната ни структура, но не засяга правомощията му като депутат от Кюстендил в никакъв случай. При освобождаването на Валери Жаблянов от изпълнителното бюро бяха изтъкнати аргументи за това. Те са чисто партийни, нямат нищо общо с депутатската му работа, каза още Корнелия Нинова.